Петър Слабаков е една от най-запомнящите се фигури в българската културна и обществена история. Роден през 1923 година. В село Лесидрен той израства в среда, където трудът и природата са основни ценности. Тази връзка с родната земя оформя неговото светоусещане и го превръща в творец с дълбоко чувство за отговорност към обществото и околната среда. Слабаков съчетава блестяща актьорска кариера с активна гражданска позиция, участвайки в над 120 филма и театрални постановки, докато едновременно се бори за опазване на природата и човешките права. Чрез своята работа в движението, екогласност и участието си в Народното събрание, той се утвърждава като глас на съвестта в период на дълбоки политически и социални промени. Човекът е само гост на земята, трябва да я пази и уважава. Тези думи на Слабаков остават актуални и днес, припомняйки важността на отговорността към природата и бъдещите поколения. След завършване на основното си образование, той работи като тракторист, професия, която го свързва още по-силно с родната земя. По време на Втората световна война Слабаков е мобилизиран и участва в бойни действия, проявявайки изключителна смелост, за което е отличен с орден за храброст. Тези преживявания оставят траен отпечатък върху неговия характер, като го превръщат в човек с дълбоко чувство за отговорност към обществото и природата. През 80-те години на 20 век България е в период на късна социалистическа индустриализация, която води до сериозни екологични проблеми, като замърсяване на реки, изсичане на гори и унищожаване на биологичното разнообразие. Един от най-драматичните примери е замърсяването на река Дунав, срещу което Слабаков многократно изразява възмущение. Ядрената авария в Чернобил през 1986 година променя отношението на обществото към екологичната безопасност. Липсата на прозрачност от страна на правителството задълбочава общественото недоверие и подтиква първите граждански инициативи за правото на информация. Слабаков е сред най-гласовитите критици на прикриването на истината, настоявайки за отговорност и действие. През 1989 година се създава Екогласност, първото независимо гражданско движение в България, което поставя екологията в центъра на обществения дебат. Под ръководството на фигури като Слабаков, движението става катализатор за промени, свързвайки защитата на природата с демократичните права и свободи. Като един от основателите на гражданското движение Екогласност, той изиграва ключова роля в популяризирането на екологичните проблеми. Слабаков активно участва в организирането на подписки, протести и публични акции, сред които се откроява борбата срещу проекта Рила Места, предотвратявайки унищожаването на ценни речни екосистеми. Друга от най-значимите му инициативи е защитата на река Дунав, където Слабаков многократно се изказва срещу индустриалното замърсяване и настоява за прилагането на строги екологични стандарти. Той организира кампании и привлича общественото внимание към необходимостта от опазване на този важен природен и икономически ресурс, подчертавайки значението му за екосистемите и местните общности. Цитатите му като «Не природата е за нас, ние сме за нея» резонират като призив за отговорност и действие. Петър Слабаков навлиза в политиката с ясното убеждение, че ангажиментите към обществото и природата трябва да бъдат защитавани не само с личен пример, но и чрез институциите. След активната си роля в създаването на гражданското движение Екогласност, той става част от Седмото Велико народно събрание, което изготвя новата Конституция на България. Там Слабаков се фокусира върху включването на екологични разпоредби, поставяйки акцент върху правото на всеки гражданин на чист въздух, вода и защитена природна среда. Той се изказва категорично в полза на устойчивото развитие и необходимостта от балансиране между икономическия растеж и опазването на природата. Сред основните му инициативи са предложения за строги санкции срещу замърсителите, защита на националните паркове като неприкосновени територии и въвеждане на принципите на екологичното земеделие. Слабаков настоява за създаване на специализирани инспекционни звена за контрол върху незаконната сеч и замърсяването на реките, както и за насърчаване на възобновяеми енергийни източници, като слънчева и вятърна енергия. В 37-то Народно събрание той продължава да се бори за природозащитни каузи, обръщайки внимание на проблемите на селските райони
и необходимостта от спиране на урбанизацията, която унищожава природните зони. Слабаков се стреми към създаването на дългосрочна национална стратегия за екология и устойчиво развитие, която да гарантира опазването на природното богатство за бъдещите поколения. Със своята независимост и принципност, той често се противопоставя на политическата система, когато смята, че тя не работи в интерес на хората или околната среда. Неговата визия за политиката е проста, но категорична. Тя трябва да служи на истината и на обществото, а не на лични или партийни интереси. Петър Слабаков е ярък пример за гражданска доблест, съчетаващ изкуството, политиката и природозащитата в една цялостна и вдъхновяваща житейска мисия. Той не просто изиграва своите роли на сцената и екрана, но и самият му живот се превръща в пример за отдаденост на каузи, по-големи от личния интерес. Слабаков демонстрира, че истинската сила на човека не се крие във властта, а в способността му да отстоява своите идеи и да ги превръща в дела. Принципността и смелостта му оставят дълбока следа, вдъхновявайки нови поколения да защитават природата, да се борят за социална справедливост и да се стремят към един по-добър и екологично устойчив свят. Заветът на Слабаков, че промяната започва от действията и ангажираността на всеки един от нас, продължава да бъде не само актуален, но и изключително необходим в днешно време. Силата на един човек не е в неговата власт, а в неговите идеи и дела. Думите на Слабаков остават завет, който ни води към действие и промяна.